Страхотен ден, избрах си очи. Страхотен ден, навън вали. Страхотен ден, тук има небе. Страхотен ден, на цветове. Слънчевия чиф. Пожелавам ви един страхотен ден. Достатъчно познат ли е Балчик на всички, които поне веднъж са пътували към северното ни Черноморие? И да, и не. Повечето от хората свързват Белия град с двореца на румънската кралица Мария и красивите паркове и градини, увиснали над брега на морето. Любимата гледка на кралицата някога и на много ценители естети днес. Балчик притежава особена харизма, наслагвана през вековете от различни култури. Град на това място е имало още преди 2700 години. Първите жители са били прабългарите и тогава той носил името Карвуна. После дошли гръцки колонисти и го нарекли Дионисополис. Възможно името на днешния град да идва от доброжанския деспот Балик или от турското Бал, означава тиня, кал, вероятно заради затлачването на пристанището след дъждове. Един от най-интересните експонати в историческия музей в Балчик е спортна колесница на знатен тракийски вожд. Тя е открита преди около 40 години в района на военното летище. Тук може да се види макет на гробница на римски лекар. Тя се издигала там, където днес е автогарата. В нея са намерени бронзови съдове и ценни хирургически инструменти, които според историците доказват важността на някогашния Дионисополис, мощта и просперитета му. Безспорно най-ценните находки са от открития при съвременно строителство през 2007 храм на богинята майка Кибела. Всичките 7 статуи на Кибела са изложени. Открити са и 27 епиграфски паметника, сред които най-интересен е този с списъка на посветените. Те имали свободен достъп до храма. Според специалистите, култ към Кибела е имал още преди появата на гръцките колонисти, а списъкът с посветените се обновявал в римския период на града. В храма са извършвали ритуални жертвоприношения. Посветените ползвали опиятия, състоянието им на транс завършвало с мощни оргии. Статуите на Кибела са представени по почти еднакъв начин с фиала и скиптър в ръце. За съжаление, те нямат запазени крайници. По намерените епиграфски паметници, по намерените монети, бихме могли да определим с голяма точност, че това е периода, изграждането на храма е било през 280-260 година преди новата ера от гръцките колонисти. Съответно, когато Балчик попада в територията на източната Римска империя, тук съответно фактически става част от Римската империя. Римляните също възприемат култа към това божество. Има една характерна особеност през периода на гръцкия период, изображението на Кибела е с лъв в нейния скут, докато през римския период изображението на лъва е отстрани в пълен профил, което може да се види и върху главната храмова статуя. През 378 година храмът е унищожен от готско нашествие. Това, което готите не успели да унищожат, малко по-късно сторило унищожително земетресение. Цунами отнесло от долната част на града, където бил и храмът. Разходката ни продължава по следите на времето в този район, макар и в друга посока към така нареченото Теке. То се намира в оброчище между курорта Албена и Добрич.
Казват, че мястото е с натрупана положителна енергия в продължение на хилядолетия. Първоначално тук е имало тракийско светилище и са се извършвали различни обреди. Оттам идва и името на селото – Оброчище. Според едно старо писание на казалбашите, едно житие тяхно, Вилаят Нами, пише, че когато дошъл Акезала баба с хората си тука, той построил своето теке или завие върху старото манастирище на свети Атанаси Велики. Те идват към края на 15 век и тук от стари времена влизат всички да се молят, и християни, и мюсюлмани, тъй като религията на казалбашите е смесица от всички религии, езически, християнски и мюсюлмански обичаи. Те празнуват почти всички наши празници. Гергьовден е един много голям празник за тях, наричат го Хадирлес. И освен нашите празници, те празнуват и трите байрама. Те казват, Господ Бог е един, само го наричаме с различни имена и не е необходимо на верска основа хората да се избиват. Просто трябва да бъдем добри и да бъдем хора. Името на светията, чието мощи се пазят в най-голямото съществуващо на Балканите тюрбе или мавзолей, означава белопишещият учител. Акезала баба бил известен като лечител и имал най-високата титла сред дервишите. Всъщност мястото е почитано от християни и мюсюлмани и е пример за обединяваща религиозна обредност. Казалбашите имат легенда, че тук е починал Акезала баба, а християните, че тук почива някой си Атанасий. Той бил поклонник на същото ислямско религиозно течение, суфизма, и заради това бил прогонен от Гърция. И двамата били почитани приживе като лечители и чудотворци, посветени, които разбират дори езика на животните. От стари времена тук идвали хора да се лекуват и може ли да остават до 3 дни без заплащане. Тюрбето на текето има интересна седмостенна форма и е строено по древно-тракийски способ. Камъните са споени с разтопено олово. Тук идват да дират изцеление хора от различни религии, които спазват един и същи ритуал. Историческите факти и вековни митове се пренасяме към красотата на днешния ден. Откриваме я в ботаническата градина, която от половин век подхранва чара на Балчик. Тук виреят растения съвсем нетипични за тези географски ширини, като например кактусите и сукулентите. Една колекция заела заслуженото второ място в света след тази в Монако. От 4 години тук има допълнителна градина, в която могат да се разходят и хората с увреждания. Тази алея е пригодена освен за хора с проблеми в придвижването и за незрящи. Те могат да се запознаят с различни растителни видове. По този начин тук е написан на български и на английски. Отзад табелата е с брайлова азбука. По парапета могат да ги видят пипнат и усетят мирса им. Пролетния сезон тук е невероятна феерия от цветове и форми. Накъдето и да се обърнеш, виждаш още и още красоти, тъй като че ли са дело на избухнало безгранично въображение на велик художник. За първа година ние представяме различните групи от лалета, така както те са били класифицирани през 1981 година на конгрес в Холандия. Групите растения са 15, като 11 са градински лалета и останалите 4 са ботанически. От всяка група тук сме експонирани по няколко сорта, така че да се видят отличителните белези в съответната група. В ботаническата градина се отглеждат и редки защитени растения от червената книга. Към небето се издигат короните на множество вековни дървета, като този вид бяла топола, например, или още наречена кавак, която е само на 4 столетия.
Безспорно много от посетителите в градината идват за да видят кактусовата колекция, която е символът на ботаническата градина. Другият символ са кипарисите на дълголетието и вечния живот. Тези екземпляри са посадени при създаването на ботаническата градина. Пренесени са от двореца във Враня с влакове. От по-интересните дървесни видове тук можем да видим дървото на Юда с неговите пишни цветове. Името му идва от евангелския текст, според който Юда се обесил на такова дърво, след като съзнал предателството си към Христа. Красивата Йоханна магнолия ще очарова посетителите през лятото, когато е неен ред да разцъфти. Този вид се е ползвал в древността за балсамиране на мумии. Почти до двореца на кралица Мария, в градината на плачещите дървета, се намира уникална мета секвоя. В началото на 40-те години на миналия век, 1941 година, английска експедиция, в която участва и български ботаник Николай Георгиев, изследва растителността в Хималаите, Непал и там откриват фосили от това дърво. По-късно, в края на 40-те години, същата тази експедиция намира и живи растения. Оттам, от Азия, са взети растения и растителен материал, който по-късно е пренесен в Англия за пръв път и втората държава от Европа, която засажда такова дърво, е България, по-конкретно ботаническата градина тук в Пълчик. В дълбината на уникалния парк, заради който обектът е включен в 100 национални туристически забележителности, се намира и самият дворец. Той носи магическата странност на създателката си Реджина Мария. Заради това, а може би и поради известна носталгия към историята си, хиляди румънски туристи образуват нескончаема върволица от хора към него. Откакто България и Румъния са членки на Европейския съюз и между нас границите са условни, румънските посетители са тези, които премахнаха понятието сезонност в туризма. Дворецът на кралицата се посещава целогодишно във всички почивни дни. От днешната разходка най-много ми хареса това място, което най-вероятно е било любимото на кралица Мария, която вечер е посядала тук и е наблюдавала лунния път. Многообразието от лалета. Това ме впечатли най-много. Иначе като общо цветята. Много е красиво и цветно. Какво ти хареса най-много днес? Ами днес бях впечатлена от най-различни неща. Първо в музея в Балчик ми беше много интересно, че имаше рисунка древноегипетска на Мора. Много такива старинни неща, за които не бях подозирала. Храма на Кибела, а тук в Балчик най-ми харесаха ценните сортове лолета, които никога не бях виждала до сега. Дано, когато и вие тръгнете към Балчик, имате не по-малко специално преживяване, защото на нас ни подари... Страхотен ден! Страхотен ден, избрах си очи, страхотен ден, навън вали. Страхотен ден, тук има небе, страхотен ден, на цветове. Слънчевия живот, аз избрах за мен. Не харесвам долната земя. Аз избрах си сърце за светлите неща. Аз избрах